Приятелът е доктор Атанас Михайлов. Добре дошли. Доктор Михайлов, много ми е драго. Отдавна не сте идвали в нашето Добре предаване. заварили. Ами когато се договорим, аз съм на разположение. Надявам се Знам. нещо полезно да кажем на нашите зрители, да си Да го кажем на отбележат. нашите зрители. Хомеопат, фитотерапевт Природосъобразен начин на и живот. един от специалистите по природосъобразния начин на живот. За илюстрация, какво значи това? Дълга и широка за обяснение, но от 1939 година един немски лекар, който се преместил да живее в САЩ, лекува успешно злокачествени хипертонии по една много проста схема, която отсъства в нашите учебници, а не противоречи на официалните подходи. Оставя пациентите си за 2 седмици на ориз от 150 до 300 грама, кой колкото обича на ден. Втора точка – плодове, салати. 150 грама... Ориз се сваря с Да. 1-2 литра вода, кой колкото обича да е гъс или съответно като супа ориза. И третия елемент е литър и половина вода или чай. Това е. И той успява да излекува тежки хипертонии, да възстанови оголемени сърца, кръвоизливи в очите да се И това разнесат. всичко от ориза и водата и... Ето 3 неща. Да. Пишеме Walter Kempner Да. или Валтер Кемпнер, Уолтер както и в да е. Англия, Райс Diet, оризова диета, и ще се покажат тези неща, за които говоря, добре илюстрирани с Не, ние ви вярваме, затова ви слушаме, да. Само за илюстрация, какви неща интересни се пренебрегват, и за да не се разстрои празничната вечера, 4 точки опорни за предпазване от грип, коронавирус, настинки ще предложа, и после, според времето, да слушат обсъдим внимателно нашите за зрители. приятни и вкусни в същото време неща, които ще ни поддържат хубавия тонус и добро настроение за празниците. Как? К е каротин. Втора точка – английска сол, която чисти цялото от токсини. Третото е камфор, който при настинка бързо помага да се свали температурата. Той има и противовирусно действие. И още четвърти елемент – лавандулово масло. То участва в един препарат за лекуване на бронхити. Може да се встрива по гушата, върху гърдите и попивайки през кожата. Помага да се лекуват и възпалените бронхи, предпазва и от вирусните инфекции. Каротин съдържа се в най-големи количества в оранжеви зеленчуци, като морковите, тиквата, но и тъмнозелени като спанакът, където неговия оранжев цвят е маскиран от хлорофила. Препоръката е проста. По 150-200 милилитра морковен сок да се пие, да се консумира повече тиква. Защо? Защото каротина, попадайки в тялото, се превръща в витамин А, а той е важен да се образуват имуноглобулини типа, които, образно казано, изграждат китайска стена и не позволяват патогенните микроорганизми да навклюят в лигавицата на носа и горните дихателни пътища. Да. Ако вече се е стигнало до простуда, с камфороспирт най-достъпен, и други мазила има в аптеките, може да се намерят под формата на линименти водно разтворими разтвори, но камфоровия спирт, най-лесен за разбиране, винаги да има в къщи през зимния сезон. От шията до където има ребра да се обтрият хубаво гърдите, отпред и гърба, завиване до шия с 2 удила поне. След половин час започва обилно изпотяване, може към камфора да добавим и 2-3 чаши топъл чай от липов цвят и базов цвят. Това е доста така... Не е сложно. Никак. Английска сол. Защо? Някои се пресмиват, то на човека му е лошо, пък още да му слушам състоянието, като тая неприятна горчива сол му набутваме. Ама отваряме една скоба, че има препарат в ампули английска сол, който се използва, трябва да се използва, но и там не е тъй масово приложението. При сърдечни пристъпи, нарушение на сърдечния ритъм сериозни, когато имаме състояние
еклампсия при бременните жени, тежки генерализирани спазми, това е напълно достатъчно, чрез венозно вливане да отпусне мускулатурата и действа животоспасяващо, но да не влизаме в подробности. На лъжица английска сол с малко вода се преглъща, след половин час започва пиенето на вода и не се пие или чай, 24 часа не се еде. Обяснявам. Когато попаднат патогенни микроорганизми в тялото и започнат да се размножават, те отделят вредни вещества, които са причина за картината на болестта, главоболие, температура, мускулни болки, отпадналост, диария и така нататък. Колкото по-бързо се отделят вредните вещества от тялото, толкова по-бързо си върши работата имунната система. И рецептата е проста, достъпна, за стотинки, може да се провери. Ама аз ходя на работа, как да вземам английска сол, няма да ходя често до тоалетната. Викам бе хора, хайде проверете го в събота и в неделя, когато сте вкъщи, като се вземе с малко сол, няма да имате проблеми. Трето, тези неща препоръчвам. Каротин в храната повече, под формата на морковен сок, тиква, спанак. Камфоров спирт да се оттриват гърдите, когато се случи настинка. Лавандуловото масло да се втрива върху гърдите и казахме вече за английската сол. Добре, но вие много често говорихте за отвари от различни билки. Ами сега веднага може, след като сме на празнична вълна, да добавя чай от върбинка. В Германия тя се нарича Айзенкраут, желязна трева. Има много хубаво тонизиращо действие 6 часа след употребата и после идва нейния добър успокоителен ефект, подобрява съня и е с много добър ефект за стимулиране на имунната система. Второ съображение. В съвременната фитотерапия под редакцията на член-кореспондент Веселин Петков четем, че според старите автори тя е с по-добър температура понижаващ ефект от хининовата кора. Още едно съображение да ни е под ръка в зимния сезон. Третото съображение на нашата празнична вълна е, че прекрасно помага за възстановяване след разни прегрешения с по-обилно хапване и алкохолни почерпки. Бързо се изтрезняват от нея. Добра е за жлъчката и черния дроб, които се обременяват, когато си позволим повече излишества. Така, и какво да правим с нея? 2 супени лъжици в половин литър вода да се кипнат за минута примерно, да се запари 10-15 минути, след което може чая да се председи и разпределя на 3-4 порции. И още едно нещо, казвам, приключвам толкова с върбинката. Няма проблем, да. Е много добро средство за тези, които имат проблем с панически атаки. Има добър ефект заедно с лавандуловото масло за преодоляване на разни... Да. Като нямам право да казвам сега марки, но лавандуловото масло в перли 80 мг се продава в аптеките именно при неврози и панически атаки. Ето имаме 2 средства и за успокоение и поддържане на добър баланс на нервната система. Това е хубаво, докторе, но какво ще правим? Сега са празници, малко ще се понатоварим. Няма да минем явно само на отвари и чайове. Значи, аз пледирам за нормалната медицина, защото се говори за официална, научна, алтернативна, селска, архаична и не знам си каква. Тя си е една и съща глупости, могат да правят и лечителите и колегите лекари, включително и професорите, но това е друга тема. Един познат правеше документален филм в манастир до Асеновград. И стана дума, че игуменката има кръвно. Викам, как така сега ще има кръвно, когато спазва точно пости, коледни, великденски, сряда, петък и така нататък. Спазва ги, ама по много, казва той. Значи, разбирате ли за какво говоря? Когато хапваме полезни неща и са по много, пак се получава нежелан краен ефект, краен резултат в случая. Сега ние ще си помагаме с разни неща. Казахме вече за върбинката, която помага и когато е станала някаква грешка, някакво изкушение. Освен това,
Споменах, че имаме една пациентка, с която преди 8 години решахме някакъв проблем и на нея тъй хареса програмата, че е направила сайт "Храна за здраве", спорт и хармония, който е любопитен, може да види по-конкретно за какво става дума. Така че храната при правилен подбор може да е приятна, може и да има лечебни свойства. Сега, подправките са много важен елемент, за да се чувстваме добре. Да, ама някои подправки при някои заболявания са противопоказни. Преди години, 2013 година, нашата дъщеря засне един филм, основният доклад на професор Агарвал, който е химик. Същината на изложението е: показвам ви 800 вида храни и подправки, които имат противовъзпалителен и антираков ефект. Пак опираме до дозата. Сега във връзка с мръсния въздух в София, който споменахте. Днес е особено сутринта са били превишени на много места допустимите норми за финни прахови частици. Когато няма движение на въздуха значително, когато има период на инверсия и в ниското температурите са по-ниски, отколкото на високото, например Черни връх, се създават предпоставки за натрупване конденс на вредните емисии, когато се обострят белодробни страдания. А пък обострят ли са хроничните бронхити и други белодробни страдания, веднага това се отразява и на сърцето. Така е, да. И доцент Калоянова, като бях студент на упражнение, ни каза: и колеги, в това време, годишно е, както сме сега декември месец, като започнат грипните заболявания да се увеличават, се пълнят кардиологичните клиники. И затова в моите планове за болни сърца пиша: още от октомври месец да се направи един профилактичен курс с лучено вино. Това е по препоръка, рецепта на Морис Месеге, един знаменит френски фитотерапевт. Много просто за изпълнение. 200 грама Акрометлук се настъргва, по-добре да е червен. Ако няма червен, какъвто има. 100 грама мед се добавя, залива се с 750 мл бяло вино, така е оригиналната рецепта. Аз смятам, че и червеното може да свърши, да се използва. И ще обясня мотива защо съм повече за червеното вино, което влиза в празничните ни рецепти. И така, след 5 дена се прецежда този разтвор, изцежда се в цензух и се пие по 30-50 грама 2-3 пъти на ден. Получава се много хубаво втечняване на секретите и прочистване на белите дробове, така че е хубаво да го имате едно на ум хора с болни сърца и бронхити. Включително при кашлица с великолепен ефект. Можем и да спестим виното, да опростим рецептата до стърган Акрометлук и мед, ако няма мед, захар в равни части и се взима по чайна лъжичка няколко пъти дневно. За червеното вино съдържа резвератрол. Това е антиоксидант с значително по-изразен ефект от витамин С и Е, който е с мощен подкрепящ имунната система ефект против възпаление, ако щете и рак. Свързва се ефекта на червеното вино и с предпазване от инфаркти. И така, какво да се прави с него? Грееното вино е популярна рецепта. Червено вино... Обаче, нека да кажем да не прекаляваме. Естествено, с това почнахме, че игуменката, която спазва поста, не пие алкохол, пак има кръвно, защото много спазват полезните неща. Случват се тези работи. 200 грама е дневната доза, която е определена в една листа за храни с антираков ефект. Сега, защото сме на празнична вълна, до червеното вино 200 грама на ден, който обича, можем да добавим и шоколад, но 70% съдържание на какао, по 40 грама на ден. Ето, имаме си дози. Така е, да. Какво още исках да кажа за червеното вино? Може да се използва за глинтвайн, една приятна сгряваща напитка, когато човек е бил по-дълго, примерно на пазар преди Коледа и Нова година на Илиянци, или имал работа на открито и е помръзнал, това ще му дойде много добре за сгряване.
Принципът е да се загрее червеното вино, като му добавим кики. И тази формула се караше за по-ясно разбиране да приложа. Значи, кориандър е първото къ, второто ендреше. Това са все билки, приятни подправки, да. които могат да се намерят. Карамфил, да. който е с мощни също бактерицидни и противовирусни свойства и имат добър ефект за предпазване от настинки. И джинджифил, настърган джинджифил. Няколко плочета карамфил, 3-4 листа индреше, настъргано индийско орехче, четвърт, половин чайна лъжичка, 2 супени лъжици мед, ако няма и захар, може да се сложи. Тази смес се загрява до кипение, ама да не прекипява. И се разлива в топли чаша, пие се вечер за удоволствие. Казвам вечер, може и през деня, разбира се, но не трябва, когато се пие алкохол, да се излиза на студено, защото почва излъчване на топлина поради съдоразширящия ефект на алкохола и така е по-голяма вероятността да се причини простуда. Може да се добавят резенчета ябълка, портокал, да е по-приятно. Накратко това е и още може да се разнообразява. Не можем да говорим много дълго, но все пак трябва да кажем на нашите зрители, че ако има слънчев ден, нека да излязат малко навън. Витамин D е доста необходим в този период. Сега май не се прави това, но когато бяхме ученици някога и се увеличаваха случаите с грип, ни облъчваха по гъщета в салона физкултурния с кварцови лампи. Много правилно отбелязвате, малко обяснение. Когато денят е къс, небето е мрачно, светлината е малко, в тялото се образува повече кортизол, хормон от надбъбрека, който има имунопотискащи свойства и по този начин една от линиите за по-лесно прихващане на болести, това повишените нива на кортизола и затова разходките на открито са важни да поддържаме имунната система. И затова има стандарт 1 час. На ден извън стъклата е много добра препоръка. Освен, че ще намалим нивата на кортизола, който може да е причина за болести, дневната светлина е лекарство против сезонните депресии. И има такива лампи, които са сигурно актуални много за северните страни, като Финландия, Швеция, които осигуряват светлина 10 000 лукса. Просто седиш половин-1 час на тази светлина и е с много добър ефект вместо употребата на антидепресанти. Но аз казвам, няма що се харчат $200 за лампа, примерно. Просто намерете половин-1 час време да излезете от... Когато е слънчево обаче. И когато не е слънчево, пак са... В ден като днешния, когато въздух е така опасно мръсен, смея да кажа, но както казват колегите, пък за сметка на това безплатен. С особено мнение можем да сложим едно на тези дни, по-хубаво да седи вкъщи, когато е значително замърсяването, но който има възможност и малко свободно време, може пък да се извън София, тук къде е на Витоша, ако няма забрана, както беше паднал снега. Вече няма да има. Аз предлагам след Нова година веднага да продължим тези разговори, защото те са доста интересни. Опасно бързо мина времето, както се казва. Благодаря ви за днешното гостуване, доктор Атанас Михайлов. Очаквам ви в най-скоро време. Весели празници и Рождество Христово и Нова година. Дано да ви донесат така много усмивки и, разбира се, хубави дни. Благодаря и на вас, и на целия екип, на вашите близки, светли празници и здраве желая. Това е много важно. Благодаря ви.